се от Измир. О, не, аз се проблека. Чакайте. В Измир сме за 2 дни. Защо? Защото круиза ни тръгва от тук. Най-голямата трагедия е, че съм в стая с сестра ми. Това е малко рум-тур на стаята ни в Измир. Така, кочина и най-пократителното. Дами и господа, аз и моята прозрачна баня, в която трябваше да се къпя с сестра ми. И за това съм закачила едно перде тук. В момента това, което трябва да направя, е да си оправя косата и да слезна на закуска. Аз съм единствената, която още не е отишла на закуска. Просто чух данданията и се стреснах. И бях като не, просто ще се закусам сама. Съзнавам, че аутфита ми не е най-добрия, който можех да измисля. Просто, нали знаете, когато усетите някоя дреха, че е точно добре. И най-смешното е, че то е студено навън. Аз трябва да си наметна нещо. Първи ми ютуб влог. Да спреш музиката. Тя не звучи от мен. Само ям. Оставам го. Последно. Тръгваме от хотела. Подиграват ми се. И се запътваме към кораба. Минахме проверката, която беше изключително малко, спомнях си доста повече. И почти сме до кораба! Пред кораба сме, качваме се, луда започва, яденето започва, измирската атмосфера приключва. Се радвам, че приключва. Да. Вече са сложили хелуинската украса и е много яко. Ето ни! Много съм проста. Държите ли? Е, бързо показвам. Банята не... Нищо особено. Ето я. И ютата са 4 човека. Аз мисля, че е страхотно. Мади, заплювам си това лего. Нямаше кръста. Много яко. Качвам се да си пробвам леглото. Ох, с чистите ми дрехи. Тук ще е моето място за седене. Усещам аз. Тук ще решавам задачи по математика. Интересен факт. Тоалетната в круизните кораби е като тоалетната в самолетите и се чува ужасно. Казвам, че най-якото нещо от това да нямаш никакъв интернет, понеже на кораба има интернет, просто се плаща. Много ми почива главата. По принцип в момента бих мислила новия ми пост в Instagram, дали съм си подредила снимките както аз съм искала и дали изглежда перфектно и бих го гледала пак и пак и пак и пак и пак. И ако някой каже, че не ме разбира, лъже. Се радвам, че не мога да го правя. Много се радвам, че не мога да го правя. Много харесване има. Как нито един от приятелите ми не го е коментирал за пореден път. На всичко! Стоп. По някаква много изненадваща причина да чукна на дърво, по принцип заминали някъде, се изпъпчвам цялата, корема ми почва да стърчи напред, почвам да съм подута, изнервена, смазна коса. В момента съм само смазна коса. Стигнахме до бюфета и сега ще видим какво има за ядене. Буквално мирише на Макдоналдс. Не, моля те. Изяде. Той пак
стига да е. Стигнахме до паста стейшна. Стигнахме до десертите. Не, ето това ще си взема нито. Абе, бе, не. Взема една чашка с желе. Ама го сложи в твоите такова. Да. Тинейджърката какво прави? Мама е не срам, ще отбръкна с ръце. Вика, Теодор, това ми го казва и във влога. Все едно съм майка от качалка. Човек да си ходне. Айде да. Мики ще подсъка ма. Ама кажи Hello Brothers. Айде викаме Мики. И се оказва, че фитнес е на долния етаж. Продължаваме да го търсим. Влизаме си директно, нали? Тук е пълно. Всички се пръскат да спортуват. Сега ще видим една по-високо бюджетна стая. Това е на обратно трябваше. Майна! Просто се възхитих на стаята. Откъде знам, че... А друго си е. Ами ние с Мадлен трябва да спим над мама и тата. Да. Има седи. Майна не помня. Да, бе, верно ли? Кефи ме! Айде участваме в това. Айде! О, слава Богу, че си изкъпах косата. Толкова ми беше мазна. Моята беше на 4-5 дена. Моята беше на 2. Но след малко, когато ще се гримирам. Няма как да сме тръгнали. О, what the fuck. Реално. Тръгнали сме? Не бе, местим се, Ето виж. Ето примерно на сграда, ако я гледаме. Оправяме се за ресторант. Сраме да говоря. Това остава аутфита, защото нямам време да мисля друго, закъснявам и... Кой ще носи това? Мама ни снима. Фотосесията на бляскавите стълби приключи и отиваме на ресторант. Аз съм се нагласила подобаващо. Според мама тумач. Мади, си покъси панталонки. 300 зора поръча храна за всички. Сега ще видим какво ще дойде. 3-степенното меню. Това е пиле с пармезан. Телешко с нещо си. Ризото с карики и пастичка. Сега ще пробвам телешкото. И то не ми харесва. Едно за десерт ще пробвам пастата на Мади. Защото тя без това май няма да яде. Не става. Хубава е. Не. Защо всички врати се затварят сами? Това не ме страх. Айде, излизай. Няма да се снимам. Лимончело, сорбе, това нещо и тъпо сирене.
Ако не сме така, няма да го бъде. Тата си хареса часовник, но си оранжев. И ти ще си го носиш с оранжев. Не е с оранжево, бе, това е с дънки, бе. Накратко това, което пропуснах да снимам, освен че бяхме на ресторанта. Има бюфет ресторант и ресторант с тристепенно меню. Мога да кажа, че бях супер очарована от храната, но дори когато не съм очарована от храната, аз я изяждам. Се разходихме, с Леля се загубихме, защото тя ме помоли да отида с нея до стаята и след това се затрихме тотално. След това всички дружно решиха да ходят на Magic Show и на мен не ми се ходеше и все пак се накарах да отида, нещо, което Fear of Missing Out. Ей, такава съм. Да отида. Защо отидох? Не ми се ходеше. Постоях 5 минути и си тръгнах. Сега е любимото ми време от деня, в което съм сама. Нещо, което е трудно да се случи, предвид факта, че буквално спия над нашите. Така че изкарах се. Кълбе! Това съм аз. Тръгнах да говоря нещо и се залисах. Пробвайте, когато ви дойде много от всичко, всебва някаква гадна мисъл. Дали е човек, дали е някаква ситуация. То повечето пъти ситуациите са свързани с хора. Социалните мрежи много влошават положението. Виждате, че някакви ваши приятели са заедно, а например те не са ви потърсили от супер дълго време. Или някой човек, който супер много ви тригърва, качва колко е щастлив. Била съм там, всички сме били там. Изключете го. Дори да нямате какво да правите, дори да няма с кого да излезете, изключете си телефона, гарантирам ви, просто ви гарантирам, че ще ви стане по-добре. Да, това беше моят съвет. Бърз, такъв. Много благодаря, че гледахте до тук. На мен ми беше много приятно да снимам влог. Тук просто съм себе си и знам, че който му се гледа, ще гледа. Който не му се гледа, ще го спре. Няма алгоритъм да ме бута на някакви хора и те да са като коя е тая. Абонирайте се, ако искате само. Ако ви е приятно да ме гледате. Много целувки и до скоро!